Нормально. Так иди. Какво си показала там? Това. Ами те и създади. Като искаш. Е тука, е така. Е тъй. Айде се. Зара. Зари? Ела ми. Дай играчка. Дай. Дай играчка. Дай на мама. Охо, как му дръмна. Ладно, дай. Дай играчка. Дай на мама. Дай ми. Дай мама. Дай ми този дисок. Дай. Дай играчка на мама. Дай. Чакай се. Дай пловера да би. Зари, пусни повършето му. Бегай. Зари. Как оно може? Много намеря. Къде си, браво? Заро? Давай, Зари. Градската ми се обличам. Те е много. Чакам другите сега да стане. Не, няма да бъде. Стигнахме до следващото ниво. Ау! Чакай, да я хапа. А ти тази градска простата. Зари, дай повършето, мама. Дай ми го! Мамо! Градска да си. Не ще го скъсаш. Скъса ли го? А? Не, Зара. Я танцувай. Оле-ле, оле. Много къде ме си? Чакай ли? Зари, стига, мам, пусни го. Юни!
сказал. Зари. Заренька, спасибо. Аби пусти го този биг. Ловер даме. Дай повече. Нямам повече. Призебем са. Зари. Дай повече. Клинчен го дърпа малко в ръката.